От 1 април започва работа филиалът на детската кухня в квартал Боян Българанов в град Шумен. Той се намира в средното училище Трайко Симеонов. Родителите на деца от 10 месечна до 3 годишна възраст, които желаят да вземат храна, могат да си закупят купони ден по-рано, на 31 март от 11 до 12.30 часа. От община Шумен напомнят, че кухнята майка се намира в детска ясла номер 11 в квартал Тракия. Оттам с храна се снабдяват филиалите в центъра на града, на булевард Велики Преслав номер 1, в кварталите Дивдядово и Боян Българанов.